Една българка. Исторически епизод. Иван Вазов. Аферим бабо, машаллах. Народна песен. След обяд на 20 май 1876 година, ден в който Ботевата чета беше разбита при Волът във Врачанския Балкан и сам Ботев падна пронизан от куршума на черкеската потеря, командвана от свирепия черкески първенец Джамбалазът, на левия бряг на Искъра срещу Люти Брод стояха куп жени лютобродчанки. Те чакаха ред да преминат реката с ладията. Повечето слабо знаеха какво става сега, някои и не хаеха. Снуването на шумни потери от 2 дена насам от татък Враца не се косваше до тях и те продължаваха да си ходят пак по кърските работи. Истина, че тук бяха само жени, мъжете не смееха да излазят. Макар че театърът на битките между четата и потерите беше сравнително далеко от Лютиброд, но мълвата беше донесла и тука безпокойствие и турила на щрек мъжкото население. Същия тоя ден няколко турски войника дойдоха в селото, за да извардват подозрителни лица. При брега, дето работеше ладията, пак няколко войника наглеждаха кого отнася и донася тя. На тоя час ладията беше на оня бряг и селянките чакаха нетърпеливо да се повърне, за да ги вземе. Най-после тя се повърна. Ладярят, лютобродчанин, главен от селото за тая работа, опря греблото в реката, за да укрепи ладията у брега, и извика към жените: „Хайде, Мари, по-скоро!“ В същия миг зададоха се из пътя от към Челопек 2 конни заптиета. Те бързо слезнаха и разтикаха жените, които се готвеха да нахълтат в ладията. Едното заптие, стари дебел турчин, плесна с бича си и ги изпсува: „Назад, свини георски! Бягайте!“ Жените се отстраниха, за да чакат пак. „Бягайте от тука, ханзари!“ извика другото заптие и се спусна да ги бие с камшика си. Жените с писък се разбягаха нататък. В това време ладярът вкарваше конете в ладията. Влязоха и заптиетата, па дебелия, като се обърна към ладяра, каза му гневно: „Никоя кучка вече да не приемаш. Махайте се!“ И той махна свирепо. Подир това жените посърнали, хванаха да се връщат назад покрай нивята. „Аго, чекай, молим те!“ извика една селянка, която тичешката идеше от към Челопек. Заптиетата я изгледаха. „Какво искаш, Мари?“ попита дебелия по български. Тя беше жена около 60 годишна, висока, кокалеста мъжка на вид. На ръце държеше едно дете, овито в скъсано черче. „Дай да мине, маго, пусни ме, Бог да ти даде здраве на тебе и на децата.“ „Ти ли си, Илийце? Ах, гиди Геворко!“ Той я позна, понеже беше му готвила баница в Челопек. „Аз съм Хаджи Хасан ага. Пусни ме за това дете.“ „Къде носиш тоя червей?“ „Унучето ми, хаджи. Майка му е умряла. То болно е. Отивам на манастира.“ „Какво ще чиниш там?“ „Да му четем, хаджи, за здраве“, говореше умолително селянката с голяма тревога в погледа. Хаджи Хасан ага и другарят му се наместиха в ладията. Ладярят взе лопатата. „Аго, за Бога, направи това добро, помисли, че и ти имаш деца. Ще се помолим и за тебе.“ Турчинът помисли, пък каза презрително: „Хай, влазе и магарице.“ Селянката чевръсто скочи в ладията и седна до ладяря. Той обърна ладията и тя заплува по мътния Искър, сега придошъл голям от дъждовете и къдраво сребрен от вечерните лучи на слънцето, което през облаци отиваше да се закрие зад канарите на бърдото. Бедната челопеченка действително бързаше да стигне по-скоро на манастира. На гърдите й стоеше полуживо 2-годишното й онуче, сираче, болно от 2 недели насам. От 2 недели то се топеше и ставаше все по-зле. Не помогнаха бабешки лекове, ни баянета, ни хекиминът във Враца. Чете му и попът селски, не помогна нищо. Остана и най-после надеждата на света Богородица. Да му се чете на детето в манастира, да му се чете. Тъй и казваха и селянките. Когато го видя след обед, тя се оплаши. То приличаше на мъртво. По-скоро, дано света Богородичка даде помощ. При всичко, че лошо време беше сега, тя тръгна днес за Черепишкия манастир през света Богородица. Но когато минуваше из Церовата гора, да слезе към Искъра,
И с нея излезе някакъв момък в чудати опнати дрехи с шерити по гърдите и с пушка. Лицето му беше измахнато и бледно. Бабо, хляб, умирам от глад, каза той, като й препречи пътя. Тя веднага се сети. От ония е, дето ги гонят сега. Боже Господи, пошушна си Илийца оплашена. Тя потърси в торбата и видя, че е забравила да вземе хляб. Само сухи корички останали на дъното. Даде му ги. Бабо, в това село може ли да се скрия? Как ще се скрие в Челопек? Там е огън сега, ще го предадат на турците. Па из тия дрехи. Не може, синко, не може, каза му тя, гледайки милостиво измъченото му лице, по което сега се изобрази отчаяние. Тя помисли малко, па каза: скрий се, синко, сега в гората може да те види някой. Тая нощ чакай ме, навъртай се. Тука пак да те намеря, и хляб ще ти донеса, и някоя друга дреха. С тия не бива. Ние сме християни. Изпитото лице на момъка светна от надежда. Ще те чакам, бабо. Върви, бабо, благодаря. И тя го видя как той се изгуби в гората, като куцаше. Очите й се наляха със сълзи. Тя се спусна тичешката надолу. Тя си мислеше: да направя това добро, клетнико, какъв беше. Беки и Бог се умилостиви и поживи детето. Света Богородички, помогни ми само да стигна до манастира. Божичко, закрили го, българине. Тръгнало е за християнска вяра, курбан да става. Тя реши всичко да обади на игумена, старец милостив и добър българин, да вземе хляб и селски дрехи и щом чете на болното, веднага да тръгне насам, то още по мрак да найде бежанеца. И тя бързаше сега с утроена сила, за да спаси, ако даде Бог, 2 живота. Нощта вече покриваше с тъмното си було черепишкия манастир. Клисурата на Искъра мълчеше плахо по тъмното небе, реката монотонно и жаловито шумтеше в дола и се губеше с глух тътен в завоя между високо надвесени скали. Насреща се тъмнееха канаристите стени и бабините плазове. Те стояха мрачни и намусени със своите невидими сега черни дупки и самостойни обелиски, с задрямалите орли на върховете им. Спеше и манастирът, глух и пустинен. Ненадейно манастирската вратня се похлопа. Кучетата лавнаха. Хлопането се повтори, 2, 3. Излезе на двора един ратай, в същия миг един калугер излезе из килията си и попотури без калимявка. Иване, кой тропа бе? Каза калугерът безпокойно, като стоеше до одровия пармалклък, където се чернееха прострени дрехи. Блъсканията следваха. Някой от уния трябва да бъдат. Какво ще се прави сега? Не пущам. Няма игумена сега. Чакай, питай по-напред. Кой е там? Попита високо ратаят и се услуша. После каза: жена Гаче вика. Каква жена те е намерила по този час? Уния са или турци? Турци трябва да са. Тая нощ ще ни изколят. Те идат тука да дирят. Нищо тука няма. Нищо тука не оставям да припари. Господи помилуй. Гласът пак се чу отвън. Жена вика, повтори ратаят. Коя си ти? Стринати Илийца, Иване, от Челопек, отвори. Ох, жив да си отвори. Сама ли си? Попита ратаят. Самичка с онучето, Иване. Вижда, не е измама, обърна се отец Евтимий към ратая. Иван, поободрен, приближи до портата и погледна през пролуката. Като се увери и калугерът, доколкото позволяваше това мърчината, че вън е жена и че е сама, той поръча Ивано да отключи. Портата отзина и пропусна селянката и веднага пак се заключи. Да те вземат рогатите. Какво търсиш тука, Илийце? Попита направо калугерът. Унучето болно е, зле е. Дека е дядо игумен? В Берковица е, защо ти е? Да му почете, ами сега почети му ти. И посред нощ, какво ще му правя аз, ако е болно? Бърбореше сърдито калугерът. Ти няма нищо да направиш, но Господ може всичко. Сега иди спи, утре. Но селянката молеше, настояваше упорито. До утре кой знае какво ще стане. Детето е зле, болест не чака, само Господ може да помогне. Тя ще си плати каквото прилича. Луда ли си, караш ни да отваряме манастира посред нощ, да влязат бунтаджиите, да ни дойдат турците, да изпати манастира? Като бъбреше, тъй той влезе в килията си и след 2 минути излезе с расото, но обут на босо, гологлав. Върви.
Тя го последва в черквата. Той запали вощеница, метна епатрихила и взе молитвената книга. Дай тук болното. Илийца приближи детето до светлината. Лицето беше жълто като восък. Той е умрял, забележи калугерът. Очиците, силно потънали навътре, се поотвориха, като да опровергаят тия думи и светнаха като звездици от отражението на свеща. Калугерът дигна епатрихила над главата му, нетърпеливо изчете молитвата за здраве, прекръсти болното дете, па закри книгата. Селянката му целуна ръка, като остави в нея 2 гроша. Ако му е писано да оживее, ще оживее. Сега иди и спи на чердака. И калугерът тръгна със свеща да излезе. Чакай, дядо Евтиме, каза селянката с нерешителен вид. Той се извърна. Какво има още? Тя понижи глас и продума. Има едно нещо да ти обадя, нали сме християни? Калугерът се разсърди. Какво ще обаждаш и какви християни? Хай върви да спиш, да не свети свещ, че може да видят отгоре някои да ни дойдат на гости. Под някои калугерът разбираше бунтовници и селянката разбра тъй. Лицето й се огрижи и гласът й затрепера. Не се плаши, няма никой да дойде. И тя доби още по-таинствен вид. Като идех от село, там в нашата гора, страх и гняв се изобразиха по лицето на намръщения монах. Той разбра, че тая жена иска да му говори нещо опасно и извика. Не искам нищо да чувам, ни да ми обаждаш. Каквото знаеш за себе си го знай. Или си дошла тук да запалиш манастира? Селянката щеше да каже нещо, но думата се задъни в гърлото и при този отговор тя тръгна безнадежно подир сърдития калугер и излезе на двора. Ами аз няма да нощувам тука, рече селянката. Калугерът я изгледа очуден. Ами, ще си ида, още и сега. Ти си луда. Луда не луда ще вървя. Утре рано позори работа ме чака. Дайте ми хляб, гладна съм. Хляб колкото щеш, дай бре, Иване, но аз пак вратата не отварям. Но селянката се притръжка да върви. Отец Евтимий пръждосваше да отвори пак вратата. Това беше опасно. Може да нахълтат лоши човеци. Кой знае какво може да се случи. После му дойде на ума, че тая жена, която вече ги е видяла и се е срещала с тях, може да донесе някаква беда на манастира, ако турците подушат. Не, по-добре да се очисти от тук, да я няма тук. Хай върви си, каза той. Селянката сложи детето на до пърмаклъка, тури в торбата си половината пита, която й донесе Иван, взе пак детето на ръце и излезе. Портата се хлопна зад нея и заключи. Баба Илийца тръгна из нощта към Искъра, зад който я чакаше сега бунтовникът. Тя беше много смутена, тя не посмея и не можа да се посъветва с прихавия калугер, който я посрещна в отсъствието на игумена. Тя се покачи на яра зад манастира и тръгна из пътя, който пълзи над Искъра. Дрезгавата нощ допускаше да се видят доста ясно очертанията на чуките и бардата отсреща. Ден е намусени, а сега зловещи. Тъй всичко имаше зловещ вид за Илийчината душа, изпълнена с тревога и безпокойство. Когато стигна на върха, до големия бряст, Илийца поседна на студената земя да си почине. Планинските самоти изпяха, дива тишина царуваше в природата, само реката все си шумеше долу нейде в бездната, дето се гушеха под кърпи манастирските кубета и чардаци, без ни една светлинка. Отдясно стигаха кучешки лаеви и слюти брод. Тя стана пак, но не хвана през селото, дето я беше страх да мине, ами тръгна наляво от него, по брега на Урвата и бежешката слезна през нивята. Скоро се намери долу при самия Искър. Ладията стоеше до брега. Илийца отиде в колибата, дето спеше ладяра, за да го извика да я прекара. В колибата нямаше никой. Види се, ладярът го е било страх да нощува тук. Тя се зачуди какво да прави сега. Отиде там, дето стоеше ладията. Искърът шумеше страшно. Тя видя от блясъка на тъмните му талази и мравки я попъплиха. Що да чини? Да чака до сутринта? Тя нито иска да мисли за подобно нещо, макар че ранни петли пропяха в люти брод за съмване. Що да чини? Освен сама да се опита да мине отвъд, тя беше видяла как гребат. Това и се видя опасно, но друг избор не оставаше, ако искаше да завари момъка, който я чака сега в гората,
примрял от глад, от безпокойство и страх. Тогава тя остави детето на пясъка. Тя бе съвсем забравила детето и се наведе да отвържи синджира на лодката от големия кол, дето го връзваха. Но тя изтръпна. Синджирът не беше вързан сега, а заключен за кола с катанец. Турците бяха сторили това, за да попречат на минуване реката през нощта. Тя се изправи втрещена. Петлите все повече пропяваха в лют и брод. На изток небето слабо се заздрачаваше. След час или два ще съмне. Тя изохка в безсилно отчаяние и напрегна всичките си сили да скъса синджира или да щупи катанеца. Скоро се убеди, че това беше невъзможно. Тя се изправи запъхтяна и въздъхна безнадежно. Внезапно тя се наведе трети път, хвана кола с двете си ръце, като че има намерение да го извади. Колът, дълбоко забит от години там, стоеше като закован. Тя отрои усилията си, нейните изпечени селски ръце се напънаха, мишците издобиха стоманена пъргавина и сила. Кокалите изпръщяха от напрягане и горещ пот рукна от лицето й. Запъхтяна, уморена, като че изсякла кола дърва, тя се изправи, отдъхна малко и пак го хвана. И пак с нови сили и с нова ярост взе да се върти около него, превита отве от напъна си да го изкърти. Старешките й гърди дишаха грамовно, краката й се забиваха до пръстците в пясъка и след тая страховита половинчасова борба колът се позаклати, дупката се поизхалтави и тя го измъкна най-после из почвата. Синджирът глухо издрънка в тишината. Илийца изпъшка тоя път победоносно и се тръщна на пясъка премаляла. След няколко минути ладията с Илийца, детето и кола вътре плувна по мътните вълни. Тука искърът, излязал от скалисто гърло, разлива се широко и тече между ниски полегати брегове. Ладията плуваше по течението му, непокорна на лопатата, неумело управлявана от селянката. По тая причина ладията се отдалечи нататък и отмина мястото, дето обикновено заставаше. Илийца с безпокойство следеше само да не би да наближи оставения бряг. Най-после един бърза я откара близо до срещния бряг и селянката с много мъка допря ладията до земята. Тя излезе с детето на ръце и тръгна незабавно нагоре към гората. Когато влезна в нея и наближи мястото, дето срещна понтовника, тя видя човешка сянка, че мърда между стволовете и позна, че е той. Понтовникът я пресрещна. Добър ти вечер, момче, на! И тя извади хляба и му го подаде, знаейки, че преди всичко хляб беше потребен за бунтовника. Благодаря, бабо, отговори покъртен той. Чекай, облечи това отгоре. И тя му подаде връхна дреха, с която бе покрила детето. Взех манастирско с кришом, Боже, прощавай, грях сторих. Илийца бе смъкнала на тръгване от пармаклъка тая дреха за бежанеца, мислейки, че е на Аратай, но когато момъкът я облече, тя очудена видя, че е калугерско расо. Все едно ще се постопля, рече той, като увиваше смръзналото си тяло със сухата шаячна дреха. И те тръгнаха. Бунтовникът вървеше и ядеше мълком. Той трепереше от студ и силно куцаше. Той беше 20 годишно голобрадо момче, тънко високо. Бабата, за да го остави да яде, не го запитваше кой е и отде е, а само му приказваше ниско. Но нейното любопитство най-подир надви и тя го запита отде иде. Той и разправи, че не слази от Балкана, иде от полето. Изгуби очетата оная нощ в лозята на Веслец и оттам до тук е дошъл с големи страхове и премеждия, не ял 2 дена и 2 нощи, съсипан от ход с убити крака, трескав и сега бяга в Балкана да намери другарите си или да се потули. Синко, ти не можеш да вървиш, каза му тя, дай си пушката да ти олекне. И тя му пое пушката с лявата си ръка, като стискаше с дясната детето. Върви, върви, стягай се, момче. Къде ще седя на бабо сега? Как къде? Ами у дома? Истина ли? Бабо, благодаря ти, ти си добра жена, отговори умиления до сълзи момък и се наклони, па и целуна напуканата ръка, която стискаше детето. Хората са наплашени сега и ме изгарят жива, ако усетят, продължаваше селянката. Но как да те оставя тука? Не можеш да бягаш и ще те намерят черкезите. Поразил ги Господ и в село ги има. Защо ви трябваше вам, момчета? Тая пуста царщина.
Тъй ли се лесно разсипва? Изтрепаха ви като пилци, но ти не можеш да вървиш нагоре. И тя пое и пушката в дясна ръка, а слява го хвана под мишница. Вдълбочаваха в Церовата гора. През дърветата небето на изток повече побеляваше, челопешките петли пееха раздирателно. Звездите бледнееха. Разсъмването започваше, те бяха още на половин на час разстояние от Челопек, ако напреки се идеше, но както вървеше момъкът, и за 2 часа нямаше да достигнат. Селянката се окахари, да имаше крила, щеше да го вземе и да хръкне с него. Той се озърна. Съмва, сестрино, каза той. Лошо, няма да стигнем на време, изпъшка тя. Повървяха още малко. Отсреща се чуха човешки гласове. Селянката се спря. Тъй не бива, момче, да направим друго. Какво, стрино, попита момъкът, който виждаше в тая непозната жена своя майка. Свой спасител, свое провидение. Скрий се в гората, стой до вечера. Като мръкне, ще те намеря. На, тука пак. И ще те скрия от дома. И момъкът намери, че това беше най-умното. Селянката му повърна пушката. С Богом! Илийца в това време пипаше детето. Тя изплака. О, мамке, тато е умрял, ръчиците му лед. Бунтовникът се спря поразен. Тая скръпна селянката го смая. Той поиска да каже нещо да я утеши, но не можа нищо да каже. Сега той виждаше, че нямаше право да очаква по-нататъчна помощ от великодушната жена, чието сърце беше разбито от едно голямо лично нещастие. О, мамке, гълъбчето ми, вайкаше отчаяно тя, като се вгледваше в лицето на детето. Бунтовникът тръгна из гората, цял потресен, безнадежден, но разплакания глас на бабата му извика: Момче, крий се хубаво днес, до вечера, пак тук, да те намеря. И тя се изгуби между тъмните дънери. Тая сутрин майското слънце се показа радостно от чистото небе, няколко дена все облачно и дъждовно. Разкошната тлъгнеща долина, която се отваря от Шишмановата скала, имаше омайна хубост, пременена в пролетна зеленина, прорязвана от сребристия пояс на реката, лъснала от лъчите на слънцето. До тук, до Шишманова скала, се свършва нейната одисея из тесни клисури и безконечни планински завои, ту между стръмни урви, покрити с дъб и бук, ту под високи навъсени скали, напробити с пещери, настръхнали с замъкообразни изваяния и странни обелиски, своенравна игра на стихиите и времето. Току-що слънцето излезе над кръгозора, из пътя от към Враца се подаде турска конница, а след нея и с ръжовете се зачерня голяма тълпа пеши хора, на която краят не се виждаше. Конницата и пехотата скоро доближиха Искъра и се спряха. Пехотата състоеше от около 300 души, отпреди вървяха турци, башибозуци, въоръжени с всякакъв род оръжия, а останалото, грамадната част, бяха черкези също въоръжени. Подир няколко минути бавене конницата пусна да минат напред черкезите и тя остана на страна. Тая шумна сган се предвождаше от прочутия тогава черкески големец Джамбалазът, свиреп и кръвожаден кавказски разбойник, от тайфата на когото беше пукнала пушката, що простря мъртъв Ботева вчера. Джамбалазът на кон се спря срещу Челопешката гора, надалеко от старовремската развалена черква. Отляво на гората се вдигаха непристъпни зъбери и ярове, а отясно се откриваха челопешките ниви и бустани, дори до другия гол рът. По стръмнината на гората виждаше се през дърветата уединена кошара, парясана сега от стопана си. Всички очи бяха обърнати към гората, дълбока, пуста и спокойна, дето сега се криеше бунтовникът. Но потерята не идеше за него. Тая нощ бе пристигнало известие във Враца, че 1 час преди съзоряване една чета комити била се спуснала от Балкана в този шумак, вероятно с намерение да мине Искъра и да се спаси в голямата стара планина. Потерята на Ежена, ободрена от вчерашната си победа, очакваше заповедта, когато Джамбалазът, слезнал от коня с неколцина по-предни башибозуци, обсъждаше положението и начина на нападението. Той беше мургав, висок, чернобрат, 40 годишен човек с бляскаво черкеско облекло, набучен с оръжие,
Погледът му зверски и лют светеше под високата му космата черкеска гугла. По това време изгърмя пушка от кошарата и планинските екове повториха и продължиха гърмежа. Комитите, комитите, извикаха гласове. Всички погледнаха към кошарата, но видяха само кълбото дим на входа й, което се разнасяше от утрения ветрец в поклоните. Подир първото късо смайване, избутване, потерята даде един страшен залп, последвана от гороломен продължителен ехтеж. Но сред дима раздадоха се гласове. Джамбалаза убиха! Джамбалазът наистина беше се повалил на земята, пронизан тъкмо в гушата от куршум, и из устата му шортеше струя кръв. Той беше ударен от куршума, който дойде от кошарата. При тая вест мигновена паника обхвана потерята и тя се дръпна и изпокри. Кой да я намери? Тялото на предводителя бързо беше отнесено. Изчезна и конницата, но друга пушка не гръмна вече от гората. След доста време, като разбраха по мълчанието, че комитите се избягали из гората, една дружина от по-сърдени черкези се престраши да навлезе от към челопешкия път в нея и я разтършува. Тя намери убит до дънера на един дъб само един бунтовник, мъж 30 годишен, с лице обрасло с черна брада и с единия крак ранен, превързан с дрипи. Черкезите разбраха, че четата е избягала в планината. Действително, подир падането на Ботева при Волът, част от дружината му, около 40 момчета, под воеводството на ранения в крака герой Пера, бе хванала планината, скитала се бе цяла нощ из пущинаците и уморена, гладна, премалява за сън, се спуснала към съмване в Челопешката гора, дето заспала като мъртва, не знаейки, че е издебната. Един от черкеските куршуми беше случайно убил Пера. Никоя друга жертва не се намери. Но когато черкезите посетиха и кошарата, те съгледаха там още един труп. Един папа с комита, извикаха те учудени. Там лежеше прострян един момък без мустаки, с продупчена глава. Той беше облечен с калугерско расо, разгънатата предница на което даваше възможност да се види хъшовска носия, обагрена окръв. По почернелите му от барут уста се познаваше, че той се беше самоубил с пушката, след като беше свалил джамбалазът. Видял ли се беше нощеска с четата, неизвестно. Въпреки обичая си в подобни случаи, башибозуците не отрязаха главата на разбойника, за да я разнасят напред, като трофей от победата. Смъртта на предводителя им я даваше не тям. Задоволиха се само да запалят кошарата, дето остана трупът. Тя се димеше и до вечерта, когато две потери избиваха до един долу при изкара до канарите. 13 бунтовника слезнали след обед от Балкана с цел да прегазят реката. Илийца е умряла отдавна, но полуумрялото дете оживя и сега е здрав левент и се нарича майор П. Покойната му баба, като му е разказвала тия събития, говорила му, че вярва, че дължи оздравяването му не толкова на небрежната молитва на сърдития калугер, колкото на добрината, която не можела да направи, но искала от сърце да направи.